първата си пиар пратка. Направо ще се побъркам от кеф. Колко съм готова. Outfit check. Косата ми е вир вода. Защо излезна Иланка с мокра коса? Защото часът е 7:30. Еконт работи до 8. Иланка излезе от банята и получи SMS. И знаете ли какво отивам да взема? Първата си пиар пратка! Направо ще се побъркам от кеф! Слагам ви ето тук да ви разкажа. Трактора ми. Секунда. Естествено нямаше как да минеш без това. Както и да е. Слагам ацаките. И ви казвам. Отивам да взема първата си пиар пратка. Защита си. Много ми е яко. Много ми е готино. Аре бе, човек. Ще се побъркам от кеф. Наистина. Най-големият проблем е, че мисля, че еконт не работи. Това е много лошо. Няма такава къръчка като мен. Значи, изсилих се от банята с мокра коса. Просто си сложих слънцезащита на лицето. Сложих някаква рокля, защото е най-лесното нещо за обличане. Стигнах до еконт в този вид. Влизам, варям вратата и си казвам, yes, работи. И знаете ли какво ми казва матката? Здравейте, много съжалявам, обаче ние приключихме. Как така? Аз трябва да си взема пиар пратката. Сега ще си поплача и